Правим сладките набавки от 1986 година. Гаранцията от 9 август 1986 година. Пише на чешки и отзад има няколко рецепти, които ще направим днес. Самата машинка изглежда по ето този начин и има доста накрайници, които са метални за различни сладки. Спрямо кои формички използваш, какви цветенца ще получиш. Ето това са ни съставките, като аз нямам ядки, така че ще минем без тях. Мене пълва ми бая какао е дишала. Това нещо няма разбиване. Не съм сигурна, че точно това очаквах да се получи, защото сместа е много суха. Сега ще изберем цветенце. Добре, значи ще си ги направим с ето тази формичка, за да се получи голямо цветенце. Ето я. Ще е много забавно, ако не трябва да се получи така. Не знам, или тестото е много твърдо, или домакините през 86-та са имали много по-големи мускули от моите. Правя ги в ето тази форма, защото се оказа, че цветенцата са прекалено малки дъбките, за да минат. Защото тестото му е малко твърдо. Така че този път ще са линии. Получиха го този, да може да ги прецакаме и при печенето. Могат да минат за елхички. Харесват ли ти малки? Окей са. Окей са. Имат вкус на бисквити просто. Дали са малко гадни. Аз мислех, че слагам много захар, пък те виждат финалните сладки. Бих пробвала някоя друга рецепта, с която мога да си пробвам цветенцата.